И гледай. Махни го, не, знаеш, че ме страх от кокошки, това не е окей. Не може. толкова? Не, знаеш, че ме страх от кокошки. Особено това като дякане. Извънредни новини. Група еколози са пробили оградата на ферма за свободни кокошки, цитирам, за да са наистина свободни. Животните са се разбягали и се препоръчва повишено внимание. О, човече. Вижте повече в следващия репортаж. Всичко наред ли е? Да?